Районната здравна каса, прокуратурата и ръководството на болницата във Видин разпоредиха спешна проверка около случая с починалото бебе ден след като бе изписано от лечебното заведение. Случаят предизвика широк обществен дебат, а много майки разказват вече няколко дни какво са преживели по време на родилния процес. Кой ми предмет в трябва да намерите, например? Кажете сега, кажете, аз го нямам, какво ли да го погледам, и сега какво правя? Детето излъчихте първата част от репортажа, днеска ме потърсиха и от здравна каса във Видин. Причината? Документите, които Кремена показа в ефира на РМТВ, се различават от тези, които имат наличност при проверката на касата. Какви документи, дето аз въобще не съм ги виждала в болницата и друга епикриза, въобще различна от моята. В епикризата, която имат от здравната каса, фигурират имената на други лекари и никъде тези на доктор Вълчева. Написала съм епикризата, независимо от това, че ми се водеше отпуска. В сряда ме изписахте. Вие не сте били на изписването там на обяд? Казва, че трябва да има детски доктор. Вие къде бяхте прегледахте ли ми детето в сряда преди да ни пусна? Доктор Вълчев, 19, 20, 21 била отпуска. И се връщам от Гърция днес. И сега разбирам за тия неща. Доктор Пламен Филипов се е разписал, че той е бил, нали, на изписването и някакъв друг доктор Младенов. И ми показват някакви други документи, които, нали, аз не съм ги разписвала в болницата. А има ли ще ли и твоя подпис вътре? Не, подписа не е мой. Прокуратурата също разследва случая. Разпоредена и вътрешна проверка в болницата. Ротавируса, за който в момента върви ваксина, както и другите членове, стомашно-членни вируси, ако някой от възрастните може също да ви каже, че за часове се развиват нещата. Заговоря за часове и буквалния смисъл за 4 до 5, 6 часа за възрастните. При децата нещата стават много бързо, започват много рязко изведнъж. Резултатите от проверките се очакват до няколко седмици.